Квалификация 2. Лост 20. 2,5. 15. 2,5. Пересе сантиметра кутия. Лост 20. Две петички. И за мъртвата тяга после. Една десятка и една петичка за 60 кг. Чакай, кажи като си готова. Три, две, едно, една минута имаш. Дръж. Добре, браво. Успешен опит на 55 кг. Имаш предостатъчно време. Още не е изминала едната минута и после имаш една минута. А? Какво тягата? Иди ги тягат.
32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Добре, 4 минути и 20 секунди са минали по сила. Кресни си средите за бърпитата. То са 60. Четири, 50. Ой, золотый шанс. Но, не дай бърза, не дай бърза. Две. Три.
4. 5. 6. Може с крачка. Крачка, крачка. 7. 8. 9. 10. Може и от бърпито да излизаш. Крачка, крачка, скачаш. 11. 12. 13. 14. 15. Имаш време спокойно, дишай само. 16. 17. 18. 19. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Имаш 3 минути и 30 секунди да направиш останалите. 36. 40, още 20. Имаш 2 минути и половина. Но. Четири. Четиридесет и пет. Четиридесет и
50. Още 10 имаш, имаш минута и 30 секунди до таймкепа. Айде, минута и 30 секунди, давай, 10 само останаха. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Супер. Шест. Още четири. Имаш една минута. Седем. Последни три. Осем. Още две. Скок. Последно. Долу и прескачаш. Край. Браво.